Хей, има Airbnb, което изглежда като огромен рапан. Може да отседнеш в него и да си изживееш Little Mermaid фантазията. О, да! Нарича се The Shell House, намира се на 25 минути от Канкун, Мексико и има абсолютно впечатляващ интериор и екстериор. Хайде да го видим. Дизайнът е с меки органични форми и материали, е просто... А ето и малко реални снимки отвътре. Отново виждаме дивана, дори органичните форми са преместени в прозорците, цветовата палитра е много морска, има оригинални картини, изкуство и навсякъде мидички и органични материи. Интересно, нали? А ето и самата обява в Airbnb. Може да видите, че е с 3 спални, интересен е дизайна, правен от известен архитект в Мексико и струва 1100 лева на вечер. А ето и малко вдъхновение за обстановката отвън. Има външен басейн, има джакузите, тераси, много е близо до плажа, изглежда наистина много красиво. Но тази цена, не знам, ти би ли отседнал? За мен е уникално от към дизайн, честно казано малко скъпо, но съм готова да си опаковам багажа, особено ако някой ме спонсорира.